Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате отблизо. Днес е Сирни Заговезни, един от най-големите празници в православния календар. Да започнем първо, че на днешния ден се иска прошка, така че ако с нещо сме ви засегнали през годината, прощавайте, не е било от зла умисъл. Днес за последно на трапезата може да има млечни продукти, яйца и риба, защото от утре започва Великденският пост, който е най-дългият в годината. Ние трапезите ви не можем да напълним, но можем да напълним телевизионните ви екрани, защото днес сме подготвили едно специално и съвсем подходящо за сирни заговезни предаване. Така че започваме. Вижте какво ви очаква накратко. На сирни заговезни в предаването ще видите кукерите от село Климент, които носят маски от цветя и наричат празника Старчов ден. Отблизо Георги Влайков, който учи хората как да реагират в екстремни ситуации, за да спасят човешки живот. Кои са традициите и обичаите, които спазват и до днес българите от Пиринския край? Уважаеми зрители, знаете, че отблизо се излъчва на записи, макар понякога да ми липсва вълнението от живия ефир, в ден като днешния се радвам, че снимаме през седмицата, защото гостите ни нямаше никакъв шанс да дойдат. Не за друго, а защото сирни заговезни е един от най-пишно отбелязваните празници в село Климент. Показахме ви само малка част от празника. Подготовката за него кипи целогодишно, а кукерите им са като никой други в стената, както виждате. Това, например, е Янко. На днешния ден обаче булката е Янка. Да. И част от ритуала е твоята най-важна роля, целуването на ръката. Ръка. Нали? Да. Как го правите това нещо точно във вашия край? Кажи, през кърпата. Три пъти, уважаеми зрители, след малко ще разберем защо благодаря ти булка Янка. Така, повече за почита към този ден и обичаите, които спазват в Розовата долина, ще научим от Мано Манов и Николина Петрова. Здравейте, скъпи гости! Здравейте! Нека първо да започнем от това, защо наричате сирни заговезни Старчов ден в село Климент. Старчов ден в село Климент се празнува от незапомнени времена. В нашия Карловски край всички кукери се наричат старци. Старците, това са хора на Дионис, които са го веселили и са ги наричали старци. И оттам идва и името празника Старчов ден. Старчов ден, обаче всъщност най-малките излизат първи на днешния ден по време на празника, нали? Най-малките кукерчета. Защо така? Да, най-малките кукери, защото цяла година изгарят от трепет да дойде този ден и нетърпеливи бързат първи да покажат своите представления. В село Климент от няколко години имаме две кукерски групи. Едната кукерска група е на големи мъже, другата кукерска група е на малки деца. И към настоящия момент, заедно с жените, които изпълняват традиционното хоро и песни, колективът наброява над 120 човека. Над 120 човека. Да. Ние видяхме малките кукерчета, които са тризнаци, уважаеми зрители, които се включват много активно всъщност в кукерските игри на Старчов ден. Ма аз много се радвам да чуя всъщност, че и жените имат все пак някакво място на този празник, който от предтракийски времена се счита, че е изцяло мъжки принципно изначално. Все пак и вие заемате, значи, почетно място на този ден. Какво правите вие?
Ами така е. Ние в Климент нашата традиция също е. Имаме едно хоро изцяло от жени, които сме също около над 30-40 и изпълваме целия площад, както се казва на Мегдана. Изпълняваме абсолютно автентични песни, които са само единствено за празника Старчов ден. Акапелно изпълнение, едните отпяват, запяваме, отпяваме и така. Това са нашите песни и това е нашето място на хорото на центъра на Мегдана. Освен, че най-малките излизат първи, предводителите, вече по-големите предводители на групата, носят саби. Да. Първите кукери от старо време, водачите, първите двама, първите четири до първите шест, носят тези стари автентични саби. Хората са вярвали, че с движенията, които правят кукерите, съсичат злото и, както казват, да, злото в дън земя да потъне. Това ли казвате? Това ли са думите част от обреда? Да. Всъщност, кукерският обред на Старшов ден при вас е повече за гонене на злото или за плодородие, или и за двете? И за двете. В кукерския костюм има символика. Всяко нещо си от своето значение. На кръста кукерите носят, ние му казваме тези прашки. Това са вълнени плитки с големи пискюли и повелята е както са тежки пискюлите, колкото са по-големи пискюлите на прашките, толкова да са по-тежки житата по класовете. В костюма преобладава розовия и белия цвят за плодородие, за чистота. Маската е украсена с купол от ръчно изработени цветя, които вещаят богата реколта от маслодайната роза, която е основен поминък по нашия Карловски край. Да. Искам да ви кажа наистина, че много сурвакари, много кукери, много бабугери сме снимали в нашето предаване през годините, обаче наистина вашите маски са като никой други, които съм виждала досега. Принципно, особено при сурвакарите, те винаги са страшни. Всичко трябва да е изработено от кожи, от истински рога, от истински пера, от истински кости на животни. Някои наистина така са си доста кошмарни, за да изплашат злото, както си трябва. Но вашите всъщност са изящни и красиви. Да, много чистота има в костюма. Колко тежи един костюм? Абе около 30 кг. Зависи всеки кукер, колко хлопки си подредил. Значи от 1 до 4 реда могат да се нареди кукера. Да. Хлопки, всеки ред е с по 4 хлопки или 4 по 4, 16 хлопки. Всеки кукер може да носи. Да, и колкото са по-шумни, толкова повече да бяга злото на далеч. И според силите на всеки. Според силите на всеки. 30 кг са много. Аз дори разбрах, че във вашето село има 90 годишен кукер, нали така? Да, има 90 годишен кукер. Тази година правим филм през маската на кукера и ще обхванем един период от 100 години назад във времето. И това е един от основните участници в нашия филм. Казва се Дядо Марин, да е жив и здрав. Много поздрави на Дядо Марин, най-възрастният кукер в Розовата долина. 92 годишния кукер. Той е също, освен че е бил кукер, той и разказа и за това какво прави булката. Той е бил и булка по това време. Той е бил и булка. Това всъщност е един от съществените образи на Старчов ден в село Климент. Булката Янка, която видяхме преди малко. Това целуване на ръцете, защо се прави три пъти? Каква е символиката в него? Ами три пъти се кръстим, три пъти целуваме ръка. Това е останало от нашите деди. Тази булка я имам и запечатана на снимка в музея на читалището. Снимката е от 1910 година. Това е най-старата снимка, с която разполагаме като архив в читалището. Дълги години през периода, нали, на и възраждане, булките бяха известно време жени. Така ли? Да, изпълняваха роля жени, но доста време игнорирахме жените. По принцип имаме само три момичета от хорото, които са опитвали да бъдат кукери. Държим на традицията състава да бъде само от мъже. Само от мъже. Много краеведи, между другото, са на същото мнение като вас, че това изначално е бил мъжки обичай и трябва да се изпълнява само от мъже. И да се върнем отново на мъжката булка. По принцип, образа на булката, знаете, че съществува на много места в България, част от кукерските игри, при сурвакарите и при кукерите, примерно от Ямбулско. Но много често тя е комедиен образ, пародиен образ, докато при вас не е точно така. Да, при нас е в автентичната булчинска примяна за 20-те, 30-те, 40-те години на село Климент.
булката е символ на плодородие, затова я водят кукерите. Тя целува ръка на всеки. Двама старица водят булка. Всеки, когато срещнат по улицата, го заграждат с една прашка. Обвързват го. Ако има мартеници, обират му мартениците. Ако е мъж, карат го да ги заведе до кръчмата, както се казва, да почерпи. Традиция е на заговезни на самият празник. Да. Булката, целувайки ръка, хората да си носят варени яйца в себе си, за да дарат булката с желязна пара и с варено яйце. Защо? Защото е последен ден, в който са позволени животинските храни. Аха. И това е като дар към булката. На днешен. А наистина ли старците и въобще всички от селото цяла седмица играете? Понеделник, сряда и петък се раздрънкват хлопките, така му казваме. По 30 кг 3 дена въобще. Но не сме с костюмите. Аха. Само хлопките носим вечер. Кулминацията е на сирни заговезни. От няколко години, за да се получи голям празник, го правим в навечерието на сирни заговезни. Но на сирни заговезни също се обличаме и гостуваме на съседни нам села, градове. Разбирам. А относно носиите, те автентични ли са всички носии, които носите? Няма модернизирани нови носии, те са предавани от поколение на поколение, нали така? Да, абсолютно всичко е. Това е на моята прабаба. Значи това е на около 100 години, да речем. 100 години носи носи. Прабаба, да, сукмани, да, абсолютно. Това е така наречения гислюк, пембян гислюк, който е характерен за нашето село. Както виждате, ние го носим и кукерите го носят, но е абсолютно автентичен за нашето село. Има ли някакво значение закодирано в пембяния гислюк ли казвам? Това е цветът на маслодайната роза. Да, точно това е цветът на маслодайната роза, който е характерен за нашия район. Този гислюк е изработен изцяло ръчно и има хиляди бодови по него, за да се получат тези малки възглавнички, които ги има и на мъжките елеци, и на женските елеци. Някога през 20-те години на миналия век кукерите са носили, освен потурите и вязаните ризи, поясите, са носили и част от женското облекло, когато са предрешвали като кукери. Носили са и този сукман, и този пимбян гислюк. С времето сукмана е отпаднал от облеклото, но гислюка се е запазил. Този гислюк, който носят кукерите, той е женски. Женски гислюк. И го носят само и единствено на Старчов ден кукерите. Разбирам. Иначе мъжкият елек си е този. Да. Казахме, че жените принципно вече не са част от кукерската група, старчовската група, както го наречем. В вашето село обаче знам, че сте вкарали и някакси малко по-нова традиция, вкарвайки едно малко момиченце, което да символизира плодородието на Старчов ден, нали така? Да. Всяко време така си иска и своето, иска и промяната. Вкарали сме момиче, което изпълнява ролята на пролет с послание, което благославя на площада. Момичето е издигнато на височина, а кукерите обикалят около пролета и в кръг правят символ на маслодайна роза. И пролета е издигната от кукерите в центъра на тази пъпка и благославя населението. Знам, че обикаляте с вашата кукерска група и по света. И много чужденци ви срещат. Какво най-често искат те да знаят за обреда, за вас, за дрехите ви? Кое им е най-интересно? Харесвани сме в чужбина, именно заради чистотата на костюма. Mm-hmm. Над 20 пъти сме пътували извън България, сме представили българските традиции, традициите на община Карлово и на село Климент. Едни ни запомнящи карнавали са карнавала на цветята в Ница. Това е най-големия карнавал в Европа. Два пъти сме били участници. Там участват много малко състави, подбрани. И сте голям фурор там, така ли? Да. В Ница, като отидете. Да, там играем. Е, похвали се, да кажи си. Там играем между големи платформи, големи превозни средства, които са окичени целите в цветя. Ние играем точно между тези платформи. Красиви момичета хвърлят от тази платформа цветя, докато цялата платформа се разкичи
Хубаво е на този ден, това са френските традиции. Всеки, който е дошъл да гледа представлението, да се докосне до цветята, които хвърлят момичетата. Колкото и трудно да е участието, защото това е 6 км, два пъти обикаляме ривиерата на Ница. С 30 кг хлопки да, по кръстовете. Да, убийствено е. Но пък си заслужава човек да бъде в тази еуфория и да се наслаждава на тази красота. Кажи ми сега, а какво вещаят песните и хората, които изпълнявате жените на този ден, на Старчов ден? В нашето село по принцип се изпълняват за абсолютно всеки сезон. Имаме за абсолютно всеки празник. За Старчов ден, за Гергьов ден, за Лазаров ден, за Годеж, за сватба. Имаме за всеки празник песни, които си изиграват ролята на самия празник. А по принцип за най-вече за здраве, за плодородие, както навсякъде, нали, песните нашите са също вещаят това здраве и плодородие и така. А какво ще ни изпълните сега? Ами това е една традиционна песен, която старчовска песен, която изпълняваме на Старчов ден. Жените се хващаме на хорото, както обясних, 30-40 жени на едно голямо хоро и изпълняваме ние на Старчов ден. Какво се пее в нея? Калинчо Леорадо и задолу идват две моми за горки. За моми се пее, да. За хубави моми, да. За хубави моми, хубави цветя, плодородие. Да. Много ви благодаря за участието днес, обаче преди да си тръгнете, много, много държа да ни станцувате това хоро, да ни спеете тази песен. Разбира се. Уважаеми зрители, за съжаление през седмицата разбрах, че по-голямата част от българите не знаем какво да правим по време на екстремна ситуация. Освен ако лично не сме преживявали такава. Тоест, не знам какво да правим, ако избухне пожара, живеем на 10-ти етаж, ако на нас не ни се случвало. Не знам какво да правим, ако човек пред нас получи пристъп или го удари ток, освен ако случайно на нас не ни се случвало. А тези екстремни ситуации не питат дали ни е удобно и дали имаме нужните знания, а просто се случват. И ако не знаем как да постъпим и сме просто едни зрители, могат да се загубят човешки животи. За да не се стига до там, един мъж решава да създаде сдружение Аварийно спасяване Пловдив, където освен че помагат и обучават доброволно всеки записал се човек. Повече за всичко това ще ни разкаже Георги Влайков. Здравей, Георги! Здравейте! Кажи ми сега първо какво се случва точно на вашите курсове? Първо ние искаме да обучим максимално много хора, които да могат да реагират адекватно в някакви екстремни ситуации. Дали ще са природни бедствия или някакъв тип аварии, някакви медицински спешности. Така че това е основното, което се стремим да направим. И освен това искаме да изградим екип от хора, които да могат и да помагат при такива случаи. На община, на пожарна, на всякакви такива структури. А т.е. когато се случи нещо в Пловдив, пожар, както казваш ти, или наводнение, или нещо, те могат да ви звъннат държавните институции на вас да им помогнете, така ли? Така, значи ние в момента регистрираме доброволно формирование, което е към по закон защита от бедствията.
Когато неговите документи са готови, ние ще подадем един списък към общината и към пожарната. Съответно ще кажем, ние разполагаме с едикъв си екип хора, с екипировка и може да ни търсите, примерно в случай на горски пожари или на наводнения. И ако стане нужда от нас, нали, могат да ни се обадят и ние съответно да им съдействаме. Както на общината, така и на общинското доброволно формирование, на пожарната, т.е. с който има нужда. Това е чудесно да им ударите едно рамо в такъв тип аварийна ситуация, но дай сега, понеже ти си човек енциклопедия, да бъде максимално полезен на всички наши зрители, които в момента ни гледат и не знаят какво да правят в екстремни моменти. Аз също си признавам, че съм виновна и не винаги знам какво да правя в такива ситуации. Какво примерно да правим, ако пред нас човек получи пристъп или го удари ток? Какво правим? Едно от най-важните неща, колкото и банално да звучи, трябва да запазим спокойствие, за да може да оценим ситуацията. Много е важно да не попадаме в ситуация, в която някой вече е пострадал и да отидем и ние, ситуацията да е опасна за нас и да пострадаме и ние. Така че трябва да може да оценим рисковете преди да отидем да помогнем, защото доста често хората просто се втурват да помагат и не оценяват рисковете на дадената ситуация. Така че това е много важно. Съответно трябва да се подаде максимално бързо сигнал на телефон 112, за да се знае, че има чива професионална помощ към вас. Тоест, примерно, дали ще е линейка, дали ще е пожарна, ако сте видяли пожар или примерно катастрофа или нещо такова. Да. То, ако сме видяли пожар, надали ще се хвърлим с голи гърди да го гасим, защото няма как да се случи това нещо. Но първото нещо, което трябва да направим, значи да подадем сигнал. Да, и съответно да запазим спокойствие и да не поемем излишни рискове, тъй като в тази работа няма героизъм. Разбирам. Добре, ама как да запазим спокойствие, ако видим, че някой си гълта езика пред нас? Ами, ако сме добре обучени и сме правили това нещо на тренировка, това ще ни помогне до голяма степен. Тоест протокола, който се изгражда по време на тренировки, помага до много голяма степен, когато попаднем в такава ситуация, реално да реагираме адекватно, без да се панираме. Защото, особено ако има хора около нас, получава това, че 10 човека идват, всеки казва някакви неща, това направи, това направи и всъщност така се губи ценно време. Ако хората запазят спокойствие, могат да отработят ситуацията много по-добре. 10 човека се втурва да помагат, 30 гледат зрители. Да, двама снимат с телефона. В смисъл, в момента живеем в такова общество. Нормално е това нещо. И затова, според нас, повече обучения, по-добре. Да. Какво се случва всъщност на вашите обучения? За какъв тип екстремни ситуации вие може да подготвите доброволците, които се записват? Защото аварийна ситуация покрива един много голям спектър от потенциални... Ами първоначално всички доброволци минават един курс, който стои от два модула. Пожарна безопасност и аварийно-спасителна дейност. Съответно, след това се изимат уроци по първа до лекарска помощ. Всичко това нещо го правим към Център за професионално обучение, който е към Националната асоциация на доброволците. И вече след това доброволците, бидейки регистрирани и получили това обучение, могат да го надграждат. Тоест има такива, които могат само да го опресняват, да кажем на всеки 6 месеца или всяка година, защото това са знания, които ние не практикуваме всеки ден, те се забравят. Да, надявам се да не ги практикуваме. Да, абсолютно, но все пак не може да учим нещо и 3 години да не го ползваме и да се надяваме, че ако изпаднем в такава ситуация, ние рязко ще спомним нещо, което сме учили много отдавна. Интересно ми е, кои са най-големите грешки, които се предприемат в екстремна ситуация? Ами най-честата грешка е, че хората не оценяват риска на ситуацията и застрашават и себе си, отивайки да помогнат. Да. Също така се втурват много, самоотвержено по някой път да помагат на някой. И в някои случаи така може и да навредите на човек. Да. Аз пък си мислех, че ми кажеш, че най-голямата грешка е да си мислиш, че на теб няма как да се случи това нещо. Това също е много голяма грешка, защото хората казват, ами то това се случва на други хора, ние огледаме по телевизията, но на мен никога не ми се е случило, значи няма да се случи. И доста често живота ни изненадва неприятно. Нали, на мен също ми се е случило такова нещо. Благодарен съм за това, че съм имал възможността да тренирам и да се обучавам, защото когато изпаднете в такава ситуация, малко е късно да кажеш, ей, сега ако бях отишъл на един курс и ако се бях обучил, сега щях да знам какво да правя. Тогава вече е малко късно. Да. Така че превантивно може да кажем на хората, бъди готов, пък, нали, нека да не се случва. Да, факт. Преди време бяхме поканили едно момче, който се занимаваше с професионално обучаваше хора на Българския червен кръст и каза, че една от най-честите грешки, които можем да направим ние, ако някой си глътне езика, да бръкнем в устата му и да му извадим езика. И каза, ако не си оставил нещо там, не дай да бъркаш. Да, абсолютно, абсолютно е бил прав колегата. Това е един доста устарял протокол. Вече съвременната медицина така доста се е развила. Има нови неща, които се правят, нали, на световно и на европейско ниво. Съответно, ние се стараем в нашите обучения да следваме най-така модерните тенденции в
Не само до лекарската помощ, и в пожарогасването и в всякаква друга спасителна дейност. А ти като човек, който гледа на нещата от вътрешната страна, твоето наблюдение какво е? Българите масово знаем или масово не знаем какво да правим, когато изпаднем в екстремна ситуация? Ами, за съжаление, трябва да кажа, че по-скоро масово не знаем. По-скоро масово не знаем. Да. И затова и ние се стремим да обучаваме и все повече хора, които са, да кажем, на наша възраст, но се опитваме да обучаваме и все повече деца. Защото това за тях пък е много полезно и се получава по-лесно при тях. Защото на тях им е интересно. И когато се поднесе информацията по интересен начин, те възприемат много по-лесно. Докато при някои възрастни хора първо трябва да се прибориш с на мен няма да се случи, за какво ми е да го учи това и така нататък, което... Да. Аз знам, че всъщност как да реагираме при авария, всъщност мисля, че се засяга като тема, но може би малко по-бегло в часа на класния ръководител в училище. Ти смяташ ли обаче, че трябва да има редовни такива курсове, които децата навсякъде в гимназиите да преминават? Ами смятам, наскоро се свързаха от няколко училища с нас да проведем такива обучения. Учители се свързаха с нас и така наблюденията ни с колегите са, че на децата това им е страшно интересно и им е недостатъчно. Т.е. нещата, които им показваме, нали, примерно в рамките на един час или на два часа, след това предизвикват въпроса, ще дойдете ли пак, кога ще правим пак тези неща, което е хубаво и според мен наличието на това желание означава, че трябва да има все повече и повече такива обучения. Това е чудесно, особено ако ги научиш от малки, ще знаеш какво да правят по-нататък. Да, едно, примерно да кажем едно дете, което има едно или две такива обучения в годината, толкото стане, да кажем, от 8 до 12 клас, вече ще имате един пълнолетен човек, който знае да се оправя в много ситуации. Абсолютно подготвен. Което е, да, супер. Да, сега не казвам всяко дете да е Bear Grylls и да знае как да оценява джунглата, но най-елементарни неща. Кажи ми, всеки ли може да стане доброволец в аварийно спасяване Пловдив? Всеки може да стане доброволец, стига да има желание и да може да отделя все пак някакво време за това нещо. Да. Съответно, има вариант, в който вие се обучавате, нали, но не идвате на, да кажем, всеки месец на обучение и така нататък, защото все пак зависи от времето, нали, доста, т.е. всички работим така или иначе и това нещо го правим в личното си време. А ако имате повече време и желание, може и да се развивате в тази област, т.е. примерно да имате надграждащи обучения. Примерно на вас ви е по-интересно, важен от спасяване, т.е. след като минете първоначалните модули за обучение, може да специализирате в някаква област или дейност. Което също е доста интересно. Въжено спасяване, какво ще рече? Ами, да кажем, примерно пещерници спасители или примерно хората, които практикуват планинско спасяване. Ма чак на такива неща ли ги учите в аварийно спасяване? Абсолютно. Дори в пещери как може да спасят? Ами, да, смисъл, примерно в Националната асоциация на доброволците има много различни сдружения като нашето, които практикуват различен вид доброволна спасителна дейност. Да. Съответно, освен тези, които практикуват на общо основание, да кажем, пожари, наводнения и така нататък. Има и хора, които, да кажем, специализирани в водно спасяване, в пещерно спасяване. На всеки, който му е интересно, колегите никога няма да откажат да покажат на някой, нали, това, което правят. И съответно, ако този човек му хареса, иска да се развива в тази област, това е плюс един доброволец за тях, което е супер. Тоест може да бъдеш и много завършен кадър, преминавайки през всички ваши курсове. Как могат да ви намерят хората, които искат да правят това? Ами, за момента във Фейсбук само, тъй като все още си изграждаме сайта. Не сме стигнали за там. И вече след това, според зависи на човек, какво му е интересно, идва, запознава се с екипа, решава коя част, примерно, да кажем, някой иска да се развият в пожарогасене или примерно в Фейсбукът ви е аварийно спасяване Пловдив, нали? Да, така? Окей, лесно ще ви намерят хората. Да. Уважаеми зрители, ако все пак нещо се изгубите в киберпространството, пишете ни на нашата Фейсбук страница отблизо. Ние ще ви свържим винаги. Наше удоволствие това нещо. Кажи ми, какви са твоите наблюдения покрай COVID-пандемията? Повече доброволци ли се записаха при вас или доброволчеството като че ли процъфтява или някакси е по-видимо напоследък? Ами да, между другото, COVID-пандемията, освен всичките си негативни страни, може би една от позитивните така, неща, които се случиха, беше, че доста хора проявиха желание да доброволстват. Дали защото видяха, че има нужда, дали защото излязаха от зоната си на комфорт, нали, казаха, бе, тия два часа мога да ги отделя и за нещо друго, да помогна на други хора. Така че смятам, че това беше, може би, нещо положително от цялото нещо. Добре, това е страхотно. Аз знам, че вече и към София сте се ориентирали. Кои други градове смятате да засегнете? Ами, в София се получи малко спонтанно. Някои от нашите колеги се преместиха в София и започнаха да водят обучение там и просто се събра група и нямаше как да кажем, ами не може. Съответно, нямаме за момента други градове предвид, които искаме да се развием, но разбира се, не бихме върнали никой, който желая да се занимава с спасителна дейност доброволно.
Важното е спасителната дейност и доброволците, мрежата да расте навсякъде в България. Много ти благодаря за това гостуване днес. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, между другото, аз само да ви кажа, че днешният ни гост е при нас благодарение на предложение на наш зрител Люба Любанов, който ни писа през седмицата, за да ни каже, че добрите примери трябва да се показват, и ето, показваме ги. Благодарим ти, Любо, благодарим ти, Георги, че ни беше нас на гости. Уважаеми зрители, сега следва да изгледаме едни реклами. Вие, междувременно, ако имате предложение за гост, може да се възползвате и да пишете на Facebook страницата ни, казва се Отблизо. А сега ви оставям да изгледате едни кратки реклами. Време разделяме за няколко минути, след това продължаваме. Ето как. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Кои са традициите и обичаите, които спазват и до днес българите от Пиринския край? Уважаеми зрители, това бяха танцов клуб Мехомия от Разлог. Мехомия, както знаете, е старото име на града, а местното население и до днес е известно с това, че пази старите си знания и ги предава напред във времето. Кои са обичаите, които почитат и до днес българите от Пиринския край? Как изглеждат носиите им и как звучи диалектът им? Ще ми разкажат Велина Кулина, Надежда Найденова и Данаил Атанасов. Здравейте, мили гости! Здравейте. Как се казваше хорото, което видяхме? Разложкото. Разложко. Тоест какво е специфично, освен че от Разлог? Ами това е едно хоро, което ние хората, които се занимаваме с танцова култура и следваме региона, считаме, че е стигнало до ден днешен от така моминските обредни обичаи на песни. Всъщност това хоро днес се играе на зурни и на инструментален съпровод, но в миналото се играело на песни и било свързано с така женската обредност. С женската обредност. Тя силно засегната ли е във вашите традиции и обичаи? Много. Всъщност, жените са така хората, които са най-дълбоко свързани с обредността в миналото, а и днеска догледаме така участниците също. Участниците също. Как преминава при вас днешния ден, сирни заговезни? В началото на предаването видяхме как се чества Старчов ден в село Климен. При вас какво се случва? На сирни и заговезни са няколко нещата, на които всяко разложко семейство акцентира, но особено забавен момент е подготовката за така нареченото гаре. Гаре? Гаре, ще рече голям огън. Седмици преди сирни и заговезни мъжете по разложките махали ходят да берат овина. Овина, ще рече хвойна. Окей. Бере се, събира се, бере се овина, създава се една конкуренция между отделните махали за това, кой ще събере повече овина и чия гаре ще бъде най-голямо. В миналото даже са си правили мръсните номера и са си запалвали преди сирни и заговезни гаретата, за да може съответно
на тази махала гарето да изпъкне. Даже за това и младите ергени са спали в нощта преди стерилни говезни около хвойната, около вината, за да може да не им запали конкуренцията и тяхното гарене на другия ден съответно да е най-голямото и най-атрактивното. Това е кратка препратка към миналото. Днес обаче тази традиция остава. Всички 6 разложки махали си правят гарета на сирни заговезни. Един голям огън, като символ на това, което гори в разложката душа. И разбира се, за здраве и като един символ на свободна България, защото това е останало от времето, когато българинът, разложенинът не е бил свободен. Радващо е, че тази традиция остана и подкрепена от общината и на националния празник на 3 март в центъра на града. Общината организира запалването на така нареченият огън на свободата. Това е всъщност гарето, което разложанина прави на сирни заговезни от колешни времена. На сирни заговезни е останала и една друга стара традиция. Свекървата завеждала на времето младата невеста, тази, която току-що тази година е станала невеста, за да поиска прошка от комата. От комата? От комата са искали прошка, да. Сега, и с днешна дата го правим. Младите семейства отиват на гости на кумовете, за да поискат прошка. Прави се и традиционната трапеза за сирни заговезни, която трапеза, може би в подробности тя ще каже какво. Ти ли си отговорник трапеза? Ти отговорник на трапезата. Хълва се слага, млечни продукти, които, нали, вече е последния ден, в който се консумират млечни продукти. И хълва и се прави традиционната амка. Традиционната амка, която е хамка, не се среща като в Украина. Хълва и яйце на конец и, нали, децата и вече възрастните да... Има състезание, кой ще хапне най-голямото парче. И който хапне най-голямото парче, ще бъде най-здрав през годината, нали? Така беше поверието. Да. Всичко добро. Всичко ще бъде негово през едната година. А вашите кукери, понеже старчов ден, както казахме, днес излизат техните кукери. А вашите излизат на 1 януари, нали така? Това е характерно за вас. Така наречената старчева. Аха, и при вас е старчева. Старчева или сурва, националния празник за разлог. Така националния празник за разлог. Вашите изглеждат също така доста по-различно от тези флорални кукери, които видяхме в началото. Как изглеждат вашите кукери? Абсолютно. Те са си планински кукери. Големи мъже с кожи, облечени в кожи, дали е кози или овча кожата, на времето са се ползвали всички видове, с големите звънци на кръста, с високите чучулки. Чучулките са символа на връзката на земното с отвъдното, т.е. колкото по-остро върха и колкото по-висока е чучулката, толкова по-лесна е връзката с... Чучулка, кое наричате? Маската или шапка? Шапка. Шапката, е която съответно играе ролята и на маска. Да. Нашият чулш, както ние го наричаме, целта му е да гони злото, като на всичките тези кукери. И това е едно изключително вълнуващо преживяване за града, защото от Стефанов ден се започва подготовката на всички махали за старчевата за 1 януари. Подготовка кожите през репетиция с музиките, накачането на звънците, обличането на старците, защото образите, които се явяват на 1 януари, на центъра на разлог са много. От народната носия, през маскираните клоуни, попове, булка и невеста, до... Да, при вас пародийни образи ли са? Понеже разбрахме, че другите не са. Обикновено са пародийни. Да. Едно време са се обличали само мъже. Така че една млада невеста, мъж, да, изглеждаш като млада невеста, малко или повече създава илюзията за пародиен образ, но е имало по-дълбока символика. Разбира се, целта е била всичките лошоти да отидат там, откъдето са дошли, да се даде на преден план темата за живота, за новото, за раждането, за доброто, за здравето. Добре, скажете ми сега за един друг празник, който никъде другаде не съм виждал по България да се отбелязва толкова сериозно, колкото в разлог, и това е Бабин ден. И бебетата, които наричате как на този ден? Бабинчета. Бабинчета. Бабинчета, заденати в цадилчи. Цадилчи. Цадилчите са накрасени с бели чурапци, сплетени. На дечицата на челцето има паричка, сплетената шапчица. И салени търлъчки. Салени търлъчки, само меченицата, да. Колко хубаво звучи. Така звучи на наш език. Но то не само звучи, то вълнува. Разложени. Изключително емоционално пренасят тази традиция до днес и продължават да го правят. Традицията е разделена на две части. Първата част е тази предобедната. В миналото свекървата е взимала невестата и я е водила да измият ръцете на акушерката, която е изродила младата невеста. Това обикновено е била някаква по-възрастна жена. Да. Отивали са с даровете, с кърпата и сапуна, преливали са на бабата,
благодарили се и за това, че е изродила бебето. Бабата акушерка от своя страна е наричала заедно да порасте кът Пирин планина, Снажен, ако е момче. Като бор висок. И си е пожелавала заедно да го женат и глават бебето. И е дарявала плетени чорапки. И днес това се случва в по-съвременната му форма. По простата причина, че днес бабите акушерки са хората от родилно отделение. Всяка година на бабин ден родилно отделение е посещавано от млади майки, които спазват традицията. Правиме си градски празник, на който традиционно се прелива вода на ръководителя на родилно отделение. И след това е една емоционална част, за която бабите на бабинчетата се готвят от момента, в който се роди малкото. Това е бабиното хоро. Бабиното хоро. Ние преди малко видяхме кадри, за които искам да благодаря на Асен Великов, който е ловил тези страхотни моменти. И на бабиното хоро се случва? И на бабиното хоро се събират всички баби, чието бебенца са бабинчета. Родени са от 21 януари до 21 януари съответната година. Бабите са пременени в най-хубавите си одежди. Традиционно за разложени това е абата, но можем да видим изключително пъстра палитра от носии. Облечени са и майките, младите майки, родилките. Облечени са с днешна дата и почти целите семейства, в които има бабинчета. И се започва едно всеобщо веселие на музика. Да. Зорни и тъпани свирят и се танцува. Танцуват бабите заедно с бебетата на гърба, което е много вълнуващо. Всяка баба има за цел да поведе, да води поне известно време бабиното хоро. Превръща се в една надпревара, която е много приятна и много забавна. При вас надпреварата съществува в доста очевидно. Ами, тя като цяло е двигател. Човек трябва да има конкуренция, но тук в обредността наистина, но това е прекрасен стимул, защото днес разложките баби се подготвят за бабин ден с целите си трепети. Шият нови носи, везат нови шевици на дрехите си. Тъкът се цадилките, плетът се специалните чорапки за бебетата. Много е емоционално, а това, което видяхте в началото, разложкото хоро, това е хорото, което е символ на бабино хоро. Онова леко полюшване, видяхте го напред, все едно бабите искат да успят бебето, за да протува. Някои бяха и цедилки от жените, които участваха в хорото. Да, те бебетата бяха част от бабиното хоро. Те винаги са, това е хорото на най-възрастните и на най-младите и може би за това е и толкова емоционално. Разбирам. Как успявате да въвлечете толкова активно дори най-младите да участват в тази традиция и до ден днешен? Мерака си е мерак. Това въобще не е трудно в разлука. Да. Всъщност аз съм изключително щастлив да работя в този град, защото хората имат така потребност и желание да знаят собствената си култура, уважение към по-възрастните и към традициите, които са били в миналото. Така че това не е трудно там. Има ли някоя традиция, която все пак се е изгубила през годините и ви се иска да възродите? Те са много нещата, които са се изгубили през годините. Това е нормално във времето, в което живеем, но това население там и в Разлог и цялата Котовина по принцип имат много специфично отношение към собствените си песни, танци, въобще за цялата традиция говоря. И това е и причината днеска да наблюдавате бабин ден, общината да участва силно в този празник, в сурвата да става все по-пишна, все по-мащабна, грандиозна и все повече хора да се обличат с костюми и с носи и така. Да. Понеже спомена костюми и носи, при вас носиите също са много различни и нетипични от всичко, което аз лично съм виждала. И знам, че имате няколко вида носи, нали така? Да. Разкажете ми за тях. Аз може би ще започна с това, което съм приготвила, защото това за мен, а и за всички разложени, е един от сантименталните моменти, така наречените разложки за пески. Те красат кошулите. Това, което се облича съответно... Кошулата е ризата. Кошулата е ризата, която се облича под носията, да. Но за песката си е нашата разложката за песка. Тя откроява всеки костюм. Така можете да познаете разложкия костюм. 29 на брой са. И те изглеждат по строго определен начин, като всяка разложка жена може флага своето, правейки за песката, но за песката има своето име, своите задължителни елементи и задължителни цветове. Една за песка обичайно има стъбло, цвят и листенца.
Има ги кафявото, червеното и черното като, и зеленото като задължителни цветове. Оттам нататък ги вмъкват синьото и жълтото. И тъй като това са запески, които са на много-много години, можете да видите цветовете колко ярки остават и днес. Да. Защото технологията по изработката на тези запески е включвала не само самото бродиране, а подготовката на конците, цветовете, които да се вложат вътре. Това, например, са лалетата, които са и символ на танцов клуб Мехомия Разлог. Не знам дали случайно съм попаднала на тях. Запеските си намират своето място. Например, когато младата невеста подготвя кошулата на свекървата. Не може да сложи каква и да е запеска. Тя трябва да е внушителна, трябва да е по-специална. За да се покаже тежеста, да. За малките дечица също има специфична запеска. За младата невеста, когато дарува етърва, зълви, също има специфична запеска. Това са неща, които са правени, мислени от жени, които са имали усет за нещата и са останали. И за наше щастие днес в Разлог има хора, които продължават да поддържат това нещо. Изключително вълнуващо е и това, че днес се правят носии. Освен, че се правят носии, се изваждат от старите ракли неща. И разложени го правят, възстановяват го до такава степен, че да възстановят това, което е вложено от сърцето на човека, който е направил автентичната носия. Вие видяхте колко пъстри и многообразни са те. Разбира се. Вашата потомъчна носия ли е? Да. На колко години, на кого е била? Ми повече от 100. От майката на свекърва ми. И много добре запазена. Цветовете, да. Нищо не е мръднало. Шаловете също така, иска да попитам. Те 100% се казват шалове. Не. Толкова пъстроцветни. Принципно българската забрадка е бяла, едноцветна. Вашите обаче са много по-различни. Това са кошаците. Кошаци. Това са кошаците. Тя е с едноцветна забрадка, защото е облечена в приетата за ежедневна фустанела. Макар че тя си е сложила празнична фута. Празник. Щом е везена. Тръгнали сме на празник. Тя си е сложила празничната фута и китката на главата, което я прави по-празнична. Кошаците, те са различни като шарки, различни като цветове. Имат ресни, които също са с различна дължина. Дължината също е свързана с това на кого ще принадлежи, на кого ще я подариш. Дали е млад човек, дали е по-възрастен човек. Това е една необятна тема. Да ви поканим, казвате, отделно само за тях. Може би да, за разложката, но си ако ги поканим сега една по една, имаме да говорим много, защото видяхте колко различни, да, са те като вид. Но това са неща, които следят прехода от миналото към настоящето, защото една носия се появява и се ползва за празнична на един етап. На следващ етап, разбира се, с напредване на технологиите, се вкарват платове, които вече не са само домашни ткани и се появява друга, малко по-финна носия, по-близо до гражданията. До гражданията. Да, но аления фустан, например, разложенки са си с ален фустан. Това са си харесали като празнична носия и той е наистина един червен ален фустан с един ален прескутник, обикновено с червен или винен кошак. Грейва. Всъщност, мога ли да допълня нещо за аления фустан? Това иначе се, по принцип, е якорудски фустан. И всъщност град Якоруда, от него идва тази дреха, червената. Тя не е била типична в миналото за Разлог, но става популярна навсякъде, в цялата котловина. А относно кошаците, всяка една част от дрехите на разложени на женската и мъжката. Те са се правили в домовете на хората. Така ли са се платове, шиело се и се е везло. Но относно кърпите, те са идвали от цялата Турска империя, от Виена, от Западна Европа. Всъщност това, тази кърпа е дълбоко залегнала в костюма в народната ни носия. Тя не се е изработвала по местата, в които са костюмите. Но всъщност е част от традиционната култура и то много назад във времето, защото и тези хора на времето са пътували и са търгували и така. Да, а какво е най-традиционно за мъжката носия от Разлог? Ами мъжката носия в Разлог е чернодрешна. Ето тази примерно, която аз съм облечен с нея, тя е от белица. Ризата е скоро правена, но по модел на стара, която е над 100 години. Тоест цвета да не ви изненадва, че не е бяла, защото има и тъмни ризи. Винен потур, винен елек, има долама, която аз не съм облякал. Тя е с дълги ръкави и се облича по-скоро в студените дни, в зимните месеци. Разбирам. Донесли сте ни части от традиционните ястия от вашия крал, отговорник трапеза. Да. Надежда.
Ми, това са храни, които не се готват толкова често вече, но специално за манджата, която е. Шуплата се прави по-често. Но това е стара манджа, която от годините се е готвила всеки дом. Специфичното тук е за цвеклото, което при нас се казва чекане. Настъргани с свински кокъл, булгур и червена чушка. Това се прави всеки дневно, но може не само по празници, така ли? Да. Това си е всеки дневна манджа, която си се консумирала. Но вече много рядко се прави, защото младото поколение не е научено. Не е научено. Аз не мога да повярвам, че не сте научили как такава приемственост има при вас. Аз съм сигурна, че отговорник трапеза обаче ще се справи и ще обича много хора. Добре, кажете ми сега, за финал какво ще ни изпълните в нашето студио? За финал сме подготвили едно хоро, което се казва Вара и Калютинче Лемори. То е характерно за разлог. Вече не се танцува, за съжаление. Наблюдава се и в селата около разлог, които живеят българи-християни. Това хоро е било типично за така по-скоро моминско хоро. Изпълнявало се една песен. Вие днес ще го видите под съпровода на Гайда и Дайре. За съжаление вече жените не пеят и не танцуват, а играят на музика. Няма как ги погледна така и двете с окото си. Жените вече не пеят и не танцуват. Не го пропуснах това. Добре, много ви благодаря за гостуването днес. Вие сте много можещи и много знаещи, така че наистина ми беше много любопитно абсолютно всичко в днешния разговор. Сцената е ваша. Уважаеми зрители, Танцов клуб Мехомия. Деня на поезията в отблизо очаквайте. Димитър и Христо – един дует с модерен поглед към родния фолклор. Отблизо – Симона Петкова и професионалния женски футбол по света и у нас. Столетниците на България – Баба Линка от село Чупрене. Това беше всичко от отблизо за днес. Гледайте ни отново и следващата седмица точно в 11. От мен – довиждане!